Константинопол обложи с данък ново църква на Украина. Това заяви в интервю за Нюслан, главата на Украинската православна църква към московската патриаршия Митрополит Антони. Същеникът твърди, че данъкът върху новата украинска църква е въведен след среща на Вселенският патриарх Вартоломей и президентът на Украина Владимир Зеленски. Константинополският патриарх е искал да убеди в намеренията си новият президент на Украина да изпълни обещанията на своя предшественик Петро Порошенко и да предаде местните украински светилища на Константинопол. След като Владимир Зеленски е отказал, Константинопол е наложил данък на предстоятелят на новата автокефална църква на Украина, митрополит Епифаний. Съгласно изискванията на Вселенската патриарша, всяка енория от новата автокефална църква на Украина е длъжна да плати такса в размер от 4 до 20 хиляди евро. Според митрополит Антони, тези действия предизвикват поредния разкол в украинското православие. Според украински медии и източници в църковните дела, тонът на общението на Вселенската патриарша с новата украинска църква вече е променен. В имейл от ръководителят на новата украинска църква Епифани Въртоумей посочва, че църквата трябва да прехвърли десятък на Вселенската патриаршия. Сумата, която иска Вселенският патриарх Въртоумей е приблизително 28 милиона долара на месец. Припомниме, че новата така наречена независима църква на Украина е неканонична и непризната от православния свят. Тя бе създадена на 15 декември 2018 година на Обединителен събор. Свикам по инициатива на патриарх Вертоумей и тогавашния президент на Украина Петро Порошенко.